Боже, благославяме този ден, който можем да се съберем пред Тебе, Святи Господи, в името на Исус Христос, Господи, и Ти се покланяме тази сутрин. Искаме да чуеме отново Твоя глас, Господи, както никога преди. Искаме да ни говориш ясно отново тази сутрин, Господи, и да промениш сърцата ни, Боже. Затова Те моля, благослови Словото Си тази сутрин, което идва към нас, Боже, чрез пастира, и Те моля да го приемем и да вникне в нашите сърца и да живеем живота си свят, чист, благогоден на Тебе, Святи Господи, и наистина да бъдем протегната ръка за ближния, Господи, за хората около нас, в семейството си, Господи, за децата си, Господи, да бъдем в служение на един на друг, Боже. Наистина Те молим за това. Благослови и хвалението ни към Теб тази сутрин. В името на Исус Ти се покланяме и Ти отдаваме дълбок поклон, Боже. В името на Христа отново, отново. Амин.
Слава, слава, алелуя, Господи на те. Бен, слава, слава, алелуя, слава на Христос. Слава, слава, алелуя, Господи на те. Бен, слава, слава, слава на Христос. И ще се поклоним, ще те призовем, ти си любов, дойде за нас на света. Чуваш моя глас, за теб е песента, изпълва мрак света, но ти си светлина. С теб няма страх, врагът ми ти срази, от нозете ми с любов ме защити. Сред всички трудности се няма страх. Знам кой върви пред мен, знам кой подкрепя мен. Исус Христос Спасител е винаги до мен. Той ще царува вечно, той е приятел мой. Исус Христос съм силен аз и слушам твоя глас. Ще ме избавяш ти през всичките ми дни. С теб няма царува вечно, кой е приятел.
знам кой подкрепял ме. Исус Христос Спасител е винаги до мен. Той ще царува вечно, Той е приятел мой. Исус Христос Спасител е винаги до мен. Сам кой върви пред мен, сам кой подкрепя ме. Исус Христос Спасител е винаги до мен. Той ще царува вечно, Той е приятел мой. Исус Христос Спасител. Yeah.
Боже, Ти си нашия цар, Ти си нашия Господ, Ти си нашия Бог. Боже, предаваме се в Твоите ръце, Господи, тази сутрин. Благодарим Ти за хубавия ден, който си ни подарил, за живота, който си ни дал, за това, че можем да бъдем с Теб, да се радваме в Теб, в Твоето присъствие, Господи. Благославяй ни, Боже, изпълвай ни с Твоят мир тази сутрин, с Твоята радост и, Боже, помагай ни в всяка наша крачка, Господи, напътствай ни, закриляй ни, Господи. Моля Те да изцеряваш всеки, който има нужда от изцеление, Боже, тази сутрин и да ни говориш, Боже, Твоето Слово. Отваряме сърцата си за Теб, Татко, и Ти благодарим. Алелуя. Думи на живот говориш на сърцето ми, от тях отихва дори морето. Виждам любовта му как гори в очите ти, запален огън от небето. Той е нежен и прекрасен, душа благ, кротък и смирен, наш Спасител, Искупител, Той е Господ, Той е Бог. Господар, Творец, Създател, Той бе наранен, Тебе и мен Бог и понесе. Нека любовта му да гори такава в мен, че този огън и в тебе да пламе. Подавам днес и
моля те, ти здраво я хвани. С теб сега аз вървя, даже и да падна, нямам страх. Благословено да е Твоето име, Отче. Колко е хубаво, че вървим с Теб и Ти си нашия баща. И вървим ръка за ръка. И дори и да паднем, няма страх, защото знаем, че ще станем. Знаем, че Ти ни носиш, Ти си милостив, любящ, простителен и винаги си с нас. Благодарим Ти. Боже, искаме това, което ние сме открили, това, което Ти си ни открил и сме се срещнали с Теб. Искаме това нещо да стане познато и на тия, които не те познават. Моля те, дай ни тая гореща любов, която ти имаш към погиналия свят. Не омраза, истинска любов. Така че да споделим това, което сме намерили. Това богатство, мир, радост, бъдеще, смисъл, моля те, Отче. Моля те също, говори на нашите сърца, така че да се доближаваме до теб, да те познаваме още повече. Да се възхищаваме на Твоята красота, сила, мъдрост, промисъл, на Твоите богатства, неизчерпаеми, несметни. Благодарим Ти за този вечен живот, за това, че нищо не може да ни унищожи, понеже сме в Исус Христос и имаме Твоя живот. Благодарим Ти. Благославяй ни с Твоето присъствие, изцелявай, освобождавай, привдигай, довеждай до покаяние хора. Искаме го това. Благослови Своята църква тук, блага вест благослови, Твоята църква в София благослови, цялата. В България църквата благослови и нека да прелива Твоето дело извън България, да прелива и да носи благословение, изцеление, освобождение, спасение. В името на Исус се молим. Амин.
Забелязахте ли, Дани, как премести амвона? С една ръка. Да. Не само, че става много по-добър, но това е, защото ходи на фитнес и става много силен. Те, които не са привърженици на тренировките, гледат надолу за боли глава. Понеже микрофона е в мен, затова. Добро утро! Закусвали ли сте? Добре. Добро утро и на тия, които сте на своите екрани. Ако може да чуя едно добро утро и от камерата. Моня, кажи едно добро утро. Добро утро. Ето. И оттам се чуя добро утро. Имаме един страхотен ден, нали? Днеска е първият пролетен ден. Не е първия. Вчера беше, нали? Обаче днеска се едно, че е първият пролетен ден. Всеки пролетен ден е такъв. Отвънка дървета са цъфнали и ми говори за живот. Всички дървета възкръсват. Земята възкръсва. И аз съм много подбуден и така предизвикан да искам да се моля и да виждам България възкръснала. Амин. Защото стига толкова смърт вече. Искаме живот, искаме възкресение. Тия хора да излязат от гробовете. Не да си седат вкъщи да спят до 10 часа и после да ги яд, що са се събудили, ами да се радват на живота с Господа и да го познават. Много се радвам, че нашите сирийски приятели пак са тук, някои от тях. Липсват ни другите. Обаче голямо нещо е това и снощи много си мислих за тях. Докато се опитвах да заспа и се молих за сирийците, защото тяхното бъдеще е неясно. Не е като нашето, което е много ясно, нали? Но те са в много неблагоприятни условия. И си мислих, какво ли ще стане с тях? Къде ще ходят? Ще отидат някъде из Западна Европа и ще ги върнат обратно някои тук. Други искат да останат. Изобщо една каша. Българите сме много гостоприемни, както знаете. Винаги сме били такива. С отворени обятия ги приехме. Ако може да ги убиеме, сигурно. Не всички българи са такива, разбира се. Но, за съжаление, една голяма част българи са страшно негостоприемни. Така че молих се за тях и продължавам да се моля. Искам те да са благословени и да стигне благовестието до тях. Мнозина да се спасят, ако може всички. И да ни засрамят даже, като ни изпреварят в царство. Между нас са Боб и Пат също, които са наши стари приятели. Разбира се, думичката стари е много относителна. Така че, добре дошли! Добре дошли! Много се радваме, че сте между нас. Този път не го поканих да проповядам, защото ще се събере много мое отсъствие. И затова се въздържах, но понеже той е редовен, следващия път ще бъде на амвона и ще има малко повече време да се подготви и да ни говори Бог чрез него словото. А сега искам да ви поканя да си отворим нашите библии на Евангелието според Лука, 14 глава, от 15 стих нататъка. Всички стихове, включени между тях. И като чу това, един от седящите с него му каза: блажен онзи, който ще яде хляб в Божието царство. А той му каза: някой си човек даде голяма вечеря и покани мнозина. И в часа на вечерята изпрати слугата си да каже на поканените: елате, понеже всичко вече е готово. А те всички започнаха единодушно да се извиняват. Първия му каза: купих си нива и трябва да изляза да я видя. Моля ти се, извини ме. Друг каза: купих си 5 впряга волове и отивам да ги опитам. Моля ти се, извини ме. А друг каза: ожених се и затова не мога да дойда. И слугата дойде и каза това на господаря си. Тогава стопанинът, разгневен, каза на слугата си: излез бързо на градските улици и пътеки и доведи тук сиромасите, недъгавите, слепите и куците. Слугата отвърна: господарю, каквото си заповядал, стана и още място има.
И господарят каза на слугата: излез по пътищата и по оградите. И колкото намериш, накарай ги да влязат, за да се напълни къщата ми. Защото ви казвам, че никой от поканените няма да вкуси от вечерята ми. А големи множества вървяха заедно с него. И той се обърна и им каза: ако дойде някой при мен и не намрази баща си и майка си, жена си, децата си и братята си и сестрите си, а още и собствения си живот, не може да бъде мой ученик. Който не носи своя кръст и не върви след мен, не може да бъде мой ученик. Защото кой от вас, когато иска да съгради кула, не сяда първо да пресметне разноските? Дали ще има с какво да я довърши? Да не би като положи основа, а не може да я довърши, всички, които гледат, да почнат да му се присмиват и да казват: този човек започна да гради, но не можа да довърши. Или кой цар, когато отива на война срещу друг цар, няма да седне първо да се съветва, може ли с 10 000 да устои против този, който идва срещу него с 20 000? Иначе, докато другият е още далеч, изпраща посланици да искат условия за мир. И така, ако някой от вас не се отрече от всичко, което има, не може да бъде мой ученик. Наистина, добро нещо е солта, но ако самата сол обесолее, с какво ще се подправи? Тя не струва нито за земята, нито за тор, а изхвърлят навън. Който има уши да слуша, нека слуша. Амин. Много сериозно слово, нали? Не е слово, което е така да ни погали ушите, да ни хареса и да ни поощри да си ходим както си искаме. Но това е едно слово, което ни предизвиква да правим избор. И то е много важен избор. Избор, който определя целия ни живот. Избор за ценностна система. И така. Знаете, че Христос говори за царство и разширява своето поучение. Показва ни го от различни аспекти. Няколко притчи имаме. Виждаме, че говори за трапеза. Веднъж вече сякаш е говорил за тая трапеза. За това, че някои ще искат да влязат, но няма да влязат. И няма да седнат. Но там на трапезата в царството ще седнат много външни. И тия, които са от царството, всъщност от юдеите, ще гледат отвън и ще скърцат със зъби, като видят насядали заедно с Аврам множества езичници. И като че ли тая притча разширява и дообяснява точно тази идея. Тук става въпрос за така наречената есхатологична вечеря или трапеза. Трапеза. Тоест, нещо, което се случи в бъдеще. Още не се е случило. Един голям празник. Тоест, празнуването на нашето спасение. На царството или в царството Христос ще сложи една голяма трапеза. И на нея ще бъдат всичките спасени, всичките негови деца. Защото трапезата говори много неща. Трапезата говори за споделяне на живот. Както неведнъж съм ви казал, че евреите считат, че когато човек седне да се храни с някой, той споделя с него живота си. Така че трапезата е споделяне на живот. Тя е споделяне на власт. Тя е отпразнуване. Тя е голяма радост. Тя е насищане. Веселба за победа. Също тя говори за голямо богатство. Така че тя е нещо много привлекателно. И казвам ви го това, защото ще го има този сблъсък между привлекателността на трапезата и привлекателността на този свят. Или на материалните неща. И аз си зададох въпроса: какво представлява всъщност тая трапеза? Дали това е спасението? Ами нещо много по-голямо от спасението. Дали освещението? Нещо много по-голямо от освещението. Дали е нещо осезаемо реално? Или е нещо имагинерно? Някъде си, някога си ще се случи, но какво е точно не знаем. Дали царството ние може да го опитаме сега, да вкусим неговия аромат, да ни привлече с нещо? Или си казва, бе, я някой виждал ли го, не го ли виждал? Какво ще стане някога? Знаем ли, не знаем ли? И я по-добре тук яш душо и пиш от сега. Е това, което виждаш и сега ти е паднало.
Можем ли да направим сравнение? Ами аз мисля, че царството е осезаемо. Царството е разбираемо. Царството има измерение. Още тук на тая земя. И то е много привлекателно. И ще видим сега в хода, дай Боже, да видим в хода на нашите размишления, защо е така. Виждаме също, че тая трапеза, т.е. поканата за тая трапеза е двойна. Даже тройна. Но най-напред има покана. До хората е изпратена една покана, те са заявили своето участие и когато трапезата е била готова, има втора покана, на която се казва: хайде, вече трапезата е готова, можете да дойдете. Така че имаме време, разстояние между двете покани. Виждаме развитие. Второто, което виждаме, е, че господаря на трапезата се разгневи на отказа. Трето, което виждаме, е, че тези, които са поканени, са богати. Те не са бедни. Нито един от тях не е в недоимък. Те са богати. И последното, което може да видим и върху което се спреме, че нито един от тях не е наказан да не влезе пряко волята си. Тяхното невлизане е тяхно собствено решение и техен собствен избор да не влязат на вечерята. И не виждаме друго наказание, освен това, че те не са вътре. Така че виждаме ги тези елементи в притчата. Обаче заедно с това е добре да я свържем тази притча с следващите изявления на Христос. След като разказа тая притча, разказвачът или Лука ни казва, че големи множества го следваха. Големи множества. И вижте го пак контраста. На тия множества Исус Христос им казва: ако някой не намрази баща си, майка си, жена си, децата си и себе си, ако не намрази, не може да бъде мой ученик. С други думи, къде сте тръгнали, бе, тълпи? Тръгнали сте, за да ядете моя хляб? За да бъдете изцелени? Ами, какво ще стане, ако на вас ви коства живота да ме следвате? Ако ви вземат здравенцето да ме следвате, какво ще се случи тогава? Ако няма хляб, ами има глад, ако трябва да ме следвате. Какво ще се случи тогава? Ще ме следвате ли? Или пак ще останете тълпи? Ами няма да останат тълпи. Спомните ли си какво се случи с Христос на кръста? Всички го изоставиха, защото там нямаше хляб, нямаше луканки, нямаше мерцедеси. Имаше опасност за живота. И най-близките му ученици, които се кълняха, че ще бъдат с него, и те се оплашиха. Какво съм ги фанал, ти учила? Така че, ето го контраста. Вие кои сте? Вие къде сте? Пред вас има избор. И това е връзката с предходната притча. Вие трябва да направите избор. Аз трябва да направя избор. Къде отивам? Кого ще следвам? Къде е моето сърце? Къде е моето съкровище? Къде е моето богатство? Кой е моя Бог? Аз ли съм моя Бог? Или Исус Христос е моя Бог? И накрая завършва с още две притчи за това, че пътя трябва да бъде извървян до край. Трябва да си направи сметката, като започнеш нещо, да го завършиш. Като се бориш за нещо, да имаш победа. Не да спреш някъде по средата. Ами да го завършиш до край. Да имаш успех. Този живот да бъде завършен до край. И така, връщаме се отново на първата притча и виждаме, че има два фактора, които играят много важна роля в избора ни. Или в живота ни, в посоката на живота. Първият, както вече казахме, е времето. Значи има разлика между поканата първата и между втората покана. Защо първия път хората са приели, а втория път отказват да приемат? Има някакво развитие. Някои са почнали добре, но не завършват добре. Аз искам да ви питам вас. Тошко, като закъснеш, всички те виждат. Искам да ме изчакаш след служба, защото имам да ти кажа нещо специално. Но по-добре късно, отколкото никога, да казват хората. Много се радвам, че си тук. Моят въпрос към
към вас и към мен и към целия свят е защо едни хора започват добре и не завършват добре? И другия ми въпрос към вас е, вие как започнахте и как я карате? Дали сте започнали добре и вървите надолу? Или сте започнали добре и вървите нагоре? Времето изобщо е един много интересен фактор. Вчера си гледах или оня ден си гледах едни много интересни снимки, понеже направихме една градинка така с някои мъже, много хубава, още няма трева. И един брат от щатите, Чък Кели, ми пише: ей, спомняш ли си какви бурени бяха тук и какви буклуци бяха тук и как с тебе ги скубахме? И викам, помня. И си отворих старите снимки, защото аз обичам така да има архив. И ако ви ги покажа, каква кочина беше около новата сграда и как 3-4 души сме заровени в кочината и събираме буклуци. Жорката ми липсва много, защото има няколко жоровци, но един друг Жорко. Той беше там сред буклуците. И си казвам, гледай какво нещо сега. Поглеждам тая кочина и поглеждам това, което е сега. И си викам, каква невероятна разлика. И това се случва във времето. Във времето нещата се развиват. Може се развият на зле, може се развият на добре. И наблюдавайки моя живот и времето в моя живот, на мен е много интересно да си взаимодействам с времето. Защото, когато бях по-млад и зелен, исках да знае какво е бъдещето. Интересно ми беше да знам бъдещето. Колкото повече време минава, толкова по-малко искам да знам бъдещето. Знаете ли защо? Защото има една много хубава приказка. Когато човек знае бъдещето си, той остава без бъдеще. Човек, който знае бъдещето, той няма бъдеще. Ами изчезва тръпката от живота. Каква е файдата да гледаш един футболен двубой, когато знаеш какво ще се случи? Мен сърцето ми се качва горе в главата, долу в петите, ходи насякъде, излиза по някого от мен. Имам чувство, че съм умрял, когато гледам някои мачове. И за да живея по-дълго ги спирам, защото не мога да издържа. И чакам да разбера края. Тогава искам да знам какъв е края. Но всичко това би се загубило, ако знаем бъдещето, ако го няма времето. Ние живеем сега, в момента. И с годините аз научавам тая тайна, че аз живея сега. И най-важното е какво се случва сега. И искам да му се наслаждавам. А не какво ще стане някога си. Обаче, заедно с това, времето е сложило един отпечатък върху мен. Аз вече съм живял достатъчно дълго, за да съм натрупал някакъв багаж, за да съм натрупал нещо си. Тоест, аз макар да не живея в миналото, аз живея с миналото. Аз не живея в бъдещето, живея с мечти за бъдещето, но аз живея днес с своя багаж и със своите мечти. И моя багаж в много голяма степен е добър багаж. Когато аз бях млад и зелен, исках да си създам семейство. Аз мечтая за семейство. Защото моето семейство, в което съм израснал, беше разведено от неразведени родители. Аз исках здраво семейство. И затова си мечтаях за семейство. Мечтаях си за деца. И всичко това, което си мечтаях, Бог ми го даде. Имам семейство. Не имах, имам семейство. И имам деца. Имам цели 3 деца. Когато ми се раждаха децата, имаше един голям ентусиазъм. Аз исках деца, исках да ми се родят, исках да ги отгледам. И бях пълен с енергия и с ентусиазъм да отглеждам децата си. И ги отгледахме с моята съпруга. И аз съм много щастлив за това. Имах този ентусиазъм и тая енергия. Както ви казах, аз съм баща на 2 сина и на 1 дъщеря. Това е голямо богатство. Бог ме направи участник в своето бащинство. Той е баща. И аз знам какво е да си баща. Отчасти, може би. Знам какво е да си баща на момчета,
Знам какво е да си баща на момичета. Или на едно момиче, хайде. На едно момиче, въпреки че е много дъщери. Освен моята дъщеря. И знаете ли, въпреки че съм баща на момиче, аз все още не съм убиец. Знаете ли защо? Защото бащата на момичетата режат глави. Ако някой докосне моето момиченце, аз му откъсвам главата. Ама ти си християнин. Е, поради Божията благодат, още не съм откъснал нечия глава. И Господ да я пази дъщеря ми и мен да ме пази. И Господ да е на помощ на зет ми. Така че, бащата на момиче е страшна работа. Колко от вас са бащи на момичета? Мога ли да ви да ръце на момичета? На бащи на момичета? Само толкова ли сте, бе, хора? Да ставате бащи на момичета. А колко от вас са бащи на момчета? Е, това ще отпитам само за бащи, за майки. Вижте, не мога да говоря за майки, защото не съм майка. Аз съм баща и ще си остана баща завинаги. Майките да му мислят. И така, защо ви го казвам това? Защото това са страхотни преживявания. Обаче, с времето, знаете ли какво се случи? Случи се, че аз се промених. Вече искам внуци, а не деца. Искам деца, разбира се, но искам внуци. Искам внуци. И сега като ги гледам, едни млади да се женят, и да искат деца, и да раждат деца, се усмихвам. Защото аз знам какво е. Вече това не е нещо ново за мен. Преживял съм го. То е станало един отпечатък в мене. То стои в мен. Аз съм съпруг. Аз съм баща. Още не съм дядо. Но дай Боже да стана. Ако ми подари още години Бог и ми подари едни прекрасни снахи, един прекрасен зет, ще стана. За това се моля, молете се и вие, и аз се моля за вас, така че нещата да върват, да се търкалят. Обаче, аз вече съм го преживял. Не е същото. Не е същото. Предполагам, че като стана дядо, има ли дядовци тука? Има. Само толкова ли сте дядовци, бе? Няма ли повече дядовци? Ле-ле. Предполагам, че като стана дядо, това сигурно ще е най-върховното преживяване. Обаче, казвайки тия неща, аз целя още нещо да ви кажа. И то е, че колкото е да хубаво да си баща, колкото и хубаво е да си съпруг, може би колкото и хубаво е да си дядо, всичко това е една кръгла нула. Без Исус Христос. Всичко това не струва нищо. Ако животът не е центриран около Бога. Защото всичко това преминава. И не само защото преминава, дори да не премине, то не насища. Има един дълбок глад вътре в човека, който е глад за Бога. Нищо от това не може да насити тоя купнеш по Бога. Нищо. Нищо. И сега големия въпрос е, дали ние сме от тези хора, които разбираме това и искаме да наситим този вътрешен глад за Бога с Бога, или сме от хората, които се удоволстват във времените неща. Във времето това става ясно. Някои хора търсят точно това, временното. Но най-интересното е, че временното се съдържа във вечното. Но вечното не се съдържа във временното. Когато аз имам вечният купнеж, когато аз имам вечния приятел, когато аз съм заедно с моя Бог, тогава всички други неща имат смисъл и идват на мястото си. И те ги има. Когато обаче не е Бог в центъра на живота ми, нищо няма смисъл.
Нищо няма смисъл. И най-страшното е, че то свършва и не оставя нищо. Искам да ви кажа, приятели, не се заблуждавайте, че семейството ще осмисли живота ви. Децата ви ще осмислят живота ви. Няма такова нещо. За момент може да ви донесе радост, за момент да ви даде цел и смисъл. Няма да ви осмисли живота. Осмисленето на живота става единствено от връзката с Бога. И когато нея няма, има трагедия, има безмислие, има скръб. Така че, времето е много важен фактор. И той може да изгради, и то може да изгради в нас. Едно ясно разбиране, че всичко е суета. Всичко под слънцето е суета. Ако не е свързано с това, което е над слънцето. Или може времето да ни докара до пълна разруха, до пълен провал. Да се разложим в плътските си страсти и в плътските си удоволствия. И да се отдалечим от Бога. И да увяхнем и да заспим. Нещо, което аз съм виждал много пъти, за мое най-голямо съжаление. Хора, които идват голи боси, хора, които идват с нужди, получават това, което търсят. Ояждат се и забравят Бога, им обръщат гръб и потъват, както на времето си изразявахме, като пирон в кисело мляко. И изчезват. Другия фактор е богатство или материалните блага. И всъщност, що е богатство, най-напред ще задам въпроса. Имаме отново един контраст. Богати и бедни. Богатите, виждаме тук, един, който се оправда, имаше нива. Каза, аз съм си купил нива. Другия каза, аз съм си купил 5 чифта волове. Значи имаме недвижимо имущество, имаме и селскостопанска техника или техника. Имаме технологии. И последното е, има семейство. Много важно е да се отбележи факта, че земята за евреина е нещо много важно за юдейна. Защото земята е свързана с обещанието. Купих си земя. Това е обещаната земя. Значи аз съм благословен. Значи Бог ме благославя. Значи Бог благоволява в това. И така, виждаме богати хора и виждаме хора, които са куци, сакати, слепи, нямат нищо, бедни. И аз си задавам въпроса, какво е богатство? Дали да имаш материални неща е богатство или не е богатство? Или да имаш духовни неща е богатство? Ами много относително. Някой си беше казал, горките хората имат, единственото, което имат е пари. Така че богатството е много разтегливо понятие. Това да имаш материални блага не те прави богат. А това да нямаш материални блага, също не те прави беден. Но нека да видим какво прави материалното богатство. В случая, материалното богатство във времето изиграе много лоша роля или шега на тия, които имаха материалното богатство. Очевидно, те започнаха с приемане на поканата. И след това счетоха богатството си за нещо по-скъпо от тази покана. И мисля, че тук има един много хубав пример. Библейски, на един мъж, много известен, в който може да се огледаме и да видим какво се случва и защо богатството има такъв гибелен край много пъти. И защо е толкова опасно. Значи с това богатство идва най-тежкото и най-голямото изпитание, на което човек може да бъде подложен. С богатството идва слава, идва власт, идва сила. Интересният герой, който е за пример, е Соломон. Знаете, че Соломон беше един изключително мъдър и скромен човек. Бог го постави на трона, той не е претендирал за престола, Бог го постави на престола и един ден, още в началото на неговото управление, Бог му се яви на сън и го попита. Кажи ми какво искаш да ти дам. И тогава Соломон отговори гениално. Очевидно беше мъдър. Той каза, така аз съм малко момче. Само на 40 години. И аз съм така. Аз съм малко по-голямо момче. На 40 и няколко години. Аз съм малко момче и не знам
как да управлявам Твоя огромен народ. Моля Ти се, дай ми мъдрост да управлявам Твоя народ. Той мислеше за народа. Не мислеше за себе си. Мислеше за народа и за голямата отговорност, която Бог му поверяваше. И тогава Бог се зарадва и се възхити и му каза: браво! Понеже не поиска за себе си злато, сребро, жени, удоволствия, съкровища, но поиска мъдрост, аз ти давам и богатство. И това е което се случи. Соломон получи мъдрост и започна да управлява мъдро. Но заедно с това получи и богатство. И с богатството той получи самочувствие. Не е описано така в Библията, защото знаем, че историята е много кратка и примерно няколко десетки години са затворени в 2, 3, 5, 10 страници. И ние ги прехвърляме и така. Обаче, забелязваме, че постепенно Соломон започна да се надига в сърцето си. Как го забелязваме това? Ами Бог беше заповядал три основни неща. Не си взимай много жени. Не си взимай много жени. Ако има цар някога, в Турзаконие 17 глава казва: царя, който Бог ще постави, да не си взима много жени. Да не връща народа в Египет. Или да не отива да си взима военна сила от Египет. Да не си купува коне от Египет много. И накрая да не си събира огромно съкровище. Всичките тези три неща Соломон ги наруши. Защото той доби самочувствие, доби сила и власт. И неговата власт го изкачи над властта и авторитета на Бога. Той измести Бога от трона и самият той седне на трона. Значи, материалните блага довежда човека до гордост, до това да измести Бога от своя път, да се конкурира с него и да каже: аз по-добре разбирам от теб. Ти си го заповядал това, но то не се отнася за мен. Не, то се отнася за теб. Така че материалните блага дават фалшиво самочувствие на човека. Изкривяват погледа му. И човек, ако не се самодисциплинира, и ако човек не стои твърдо върху Божието Слово, е паднал здраво. Какво казва Словото за царя, който би поставил Бог някога в бъдещето, когато говори на Мойсей? Вместо тия неща, царя да си направи един препис на закона и денем и нощем да се получава в него. Не ви ли се случва следното във вашия живот? Когато сте на зор, четете и търсите Словото на Бога сутрин и вечер. Молите се, молим се сутрин и вечер. Когато зорът отмине, ние слагаме някъде на шкафа Библията и действаме, защото сега имаме много работа и сме ангажирани. И не може да четем сега това Слово. Защото толкова много работа имаме, че ако я оставим тази работа, ние ще обедеем. Или ще се срине света. Света ще се свърши, защото ние го поддържаме с нашите сили. И тогава знаете ли какво се случва? Наистина, работата започва да намалява. Започват делата ни да се объркват. Нервите ни започват да треперят. Започваме да се мразим. И се чуем, какво става? Ами какво става? Знаеш ли какво става? Обърнал си гръб на Бога. Това е което се случи и с Соломон. Соломон започна да запада. Започна да запада и да запада. И властта, която имаше, започна да му се изплъзва, изплъзва, изплъзва. И само поради Божията милост, Бог не отне цялата власт от него в неговия живот. Защото се беше клел на баща му. Но над неговия син загуби всичко. Остави му едно племе. Е така, да има едно племе. Загуби всичко, защото Соломон, сърцето му се надигна. И започна да се конкурира с Бога. И избра временното. Избра временната власт да се големее. Това е фактора богатство. Фактора богатство е много коварен. Ако ние не владеем богатство, ние му ставаме роби. Затова отново идва въпроса. Къде е моето богатство? Къде е моето съкровище? Дали времето
ми помага да осъзная колко безмислено е всичко и парите, и семейния уют и живот, ако щеш, и децата, и внуците, и придобивките, къщи, и какво ли още не. Колко нищожно е в сравнение с това да имаш Божия мир, да имаш приятелство на Бога, да имаш Божието благословение. Защото Божието благословение ползва винаги. Виждаме ли какво се случва с Соломон? В своето смирение той поиска мъдрост. Мъдростта със себе си носи и временните блага. Съгласни ли сте? Да? Амин? Мъдростта със себе си носи и временните блага. Глупостта и гордостта отнема и временните блага. Когато човек се възгордее, загубва и това, което има. Постепенно, стабилно и сигурно. Така че, това, което може да видим в тази притча, като начало, за избора, който ние правим. Дали ние искаме царството? Искаме връзката с Бога? Искаме Неговото снабдяване? Неговата сигурност? Неговата утеха? Неговото семейство? Или търсим нещо временно? Още едно нещо, което също много ме вълнува и бих започнал с него, бях замислил да започна с него, е гнева на стопанина. Винаги си задавам въпроса, Бог изненадва ли се от нашите решения? Изведнъж ние го изненадваме с нашето решение и той се ядоса. Всъщност това показва отношение. Не, че Бог е изненадан и аз, разбираш, и съм го изненадал, защото съм много оригинален и той не очаквал от мен такива неща. Просто това показва неговото отношение. Показва и неуважение към него. Избора на всяко друго нещо пред Бога показва унижение към него. И сякаш на мене това ми е много познато, защото като че ли в моя живот това, което съм предлагал, не се е харесало на много хора. И са ми обръщали гръб. Със сигурност и с вас е така. Когато вие сте предлагали нещо стойностно, хората не искат нещо стойност. Не искат танци, кюфтета, кебапчета, пари в джоба. А тия работи, да ги предлагаме нещо. И сърцето ми се наскърбяло от хора, които обичам. Съм гледал как избират глупости, времени неща, как си губят времето, как затъват. И това ме е наскърбяло. И съм се ядосвал. И съм си мислил да фана и да ги накажа. Е, отчасти така съм опитвал тая тъга на това, който е предаден, който е изоставен заради нещо по-интересно, което никак не е по-интересно, което е глупост, ама става ясно малко по-късно. Така че завършваме цялата тая картина на това, който кани, на това, че е наскърбен и разгневен. И на тези, които отказват. Обаче, има едно, още една част. Той отваря вратите за всички бедни, сиромаси и слаби. И си задавах тук въпроса, в какво са бедни тия хора всъщност и кой наистина е беден? И бедността, що е то? Като цяло, бедността никак не е добро нещо. Бедността е едно голямо проклятие. Сама по себе си. И духовната, и физическата бедност. И затова Христос остави небето и се въплати в човек и стана беден, за да ни обогати нас, да ни избави от мизерията на греха. Но това, което виждаме тук в този случай, бедните да превъзхождат богатите, е това, че осъзнават своята бедност. Виждате ли разликата? Богатите загубват реална представа. И живеят с мисълта, че са богати, а всъщност са бедни. Спомняте ли си обращението на Исус Христос към Лаодикия? Ти вече се обогати, силен си, нямаш нужда от нищо. Обаче, добре е
да си купиш колури или мехлем за очи, за да прогледнеш, за да видиш, че си гол. Гол. И беден. Това всъщност е контраста. Тие бедните осъзнаваха най-малкото своята бедност. И бяха гладни. И искаха да отидат на трапезата. Защото имаха нужда от тази храна. Богатите бяха ослепели. И бяха истински бедните. И ролите се размениха. Така че в нашия свят, този, който във времето осъзнава колко е беден и нищожен, той, който влиза в царството. Блажени бедните духом, защото е тяхно небесното царство. Така че тази категория хора влязоха в царството. И това като че ли един много ясен образ за всички езичници. Това не означава, че всички юдеи и евреи няма да влязат в царството и всички езичници ще влязат. Това означава, че царството беше отворено и за външни, и за езичниците, за тия, които бяха презрени, слаби, куци и немощни. И отиваме на следващото нещо, което вече споменахме, призива на Христос всички да оставят всичко и да го последват. И това е шокиращо. В новия съвремен превод, думичката, ако някой го беше прочел това нещо, в новия съвремен превод, думичката е много омекотена. А тук думичката за условие е, ако дойде някой при мен и не намрази баща си, не се раздели с баща си, доколкото си спомням, е в новия съвремен превод. Имате ли го новия съвремен превод? Да се отдели. А така. А тук е, не намрази баща си и майка си, жена си, и децата си, и братята си. Много по-силно. Много по-силно. Което ще рече, ако ти имаш нещо по-скъпоценно от Бога в живота си, не си достоен за Негов ученик. Това не значи, че тези хора трябва да ги изоставим. Не трябва да се грижим и не трябва да имаме семейен живот. И децата си не трябва да ги обичаме и да ги храним. Но това означава да не ги мерим никога с Господа. Той да бъде номер едно. И това да бъде наш дълбок вътрешен купнеж. И когато това нещо стане, тогава всичко останало ще ни се добави. Това е същото, което Христос казва. Преди всичко търсете Божието царство. И всичко останало ще ви се добави. Най-важното е Исус Христос. Най-важното е животът, който имаме в Него. Всичко друго идва на място. Иначе всичко друго се изкривява. И така, завършваме и отиваме накрая към последните неща, които ни казва Христос. Отново да затвърди тая история. Бъдете издържливи. Както сте започнали, така и завършете. Направете си сметката. Който сяда да направи кула, който тръгва да направи кула, прави сметка дали ще може да я завърши или изобщо не я започва. Въпросът тук не е да не я завършиш или изобщо да не я започваш, защото няма сили, ами да си построиш живота така, че да завършиш до края. И ще завърша с едни думи, които не знаеме кой, дали апостол Павел или е някой друг, велик автор, оставя в посланието към евреите. 13 глава от 7 стих, 7 и 8 стихове. Помнете онези, които са ви били наставници, които са ви говорили Божието Слово и като се взирате в свършека на техният начин на живеене, подражавайте на вярата им. Забелязвате ли какво ни се казва тук? Помнете тези, които са ви били наставници и са завършили добре своя живот. Изкарали са го до край. Не е важно как ще го започнеш. Важно е как ще го завършиш. Дали ще достигнеш до края? Дали ще устоиш? Е, тия хора гледай. И следвай примера им. Има такива герои на вярата, които устояха. Има хора, които караха и се отказаха. Не дай да гледаш на тях. Гледай на тия, които останаха верни. И подражавай на техния пример и на тяхната вяра. Подражавай на вярата им. Търси и виж какво ги е накарало да издържат до край.
Това се отнася и за семейния живот. Много хора се женят и след година-две вече им е писнало. Искат нещо ново. Ей, семейния живот може да бъде жив, може да бъде вълнуващ. Приятелството може да бъде живо и вълнуващо. Не да оставяш стари приятели, да търсиш нови емоции. Каква е тайната? Да се наслаждаваш на живота и да си верен. И това нещо да носи още и още и още и още нови наслади и удоволствия. Това е което ни учи писанието. Развиването на взаимоотношенията, а не повърхностното, не консумирането, а отдаването. Следвайте вярата на тия, които са устояли до край. Научете се от тях, им подражавайте. И 8 стих е много красив, който ни показва истинската вяра. Исус Христос е същият вчера, днес и довека. Той не се променя. Той е винаги щастлив, винаги радостен. Винаги обича правдата и мрази неправдата. Няма промяна в него. Емоцията му не ослабва. Той винаги обича. Любовта му е вечна. Гореща. Не се отказва. Не казва, ей, намерих си по-нов приятел. Ей, намерих си някой по-умен от тебе. Колко, до кога ще търпа? Не се развиваш. Стигна лимита си. Вече не ми трябваш. Айде, вече устаряваш. Силата ти отслабва. Има млади. Аз ще ги търся тях. С тебе чао. Свърши си работата. Не, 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 не. Не се променя. Неговата любов е вечна. И колкото по-дълго трае, толкова по-сладка става в нашия живот. Така че, като че ли това е цялото предизвикателство. Започнал си добре, завърши добре. Не се поддавай на изкушението на временните неща, на материалните неща. Владей ги. Не позволявай те да те владеят. Владей ги. И тогава ще родим много плод и тогава ще сме в царство на трапезата. Когато това е най-важното и това е най-сладкото. Не можеш да бъдеш ученик на Христос. Ако си дошъл да консумираш хляб, изцеление, работа и какво ли още не. Защото всичко това е временно. Ако си дошъл, ела за Христос. Следвай го. Нека Той да бъде най-скъпия, най-ценния. Не си прави дребни смечици. Като ви го казвам това на вас, аз на себе си го говоря също. Да не си правим дребни сметки. Да си направим голямата генерална сметка. Христос е най-важният. За мен Той струва най-много. Ще го следвам завинаги. И ще отдам живота си за Него. За да го спечеля. Амин. Благодаря ви за търпението и за отворените уши, очи и сърца. Бихте ли си изправили да се молим? Отче святи, благодарим ти за думите, които ни разкриваш чрез твоя син. Ти ни говориш последни дни чрез своя син директно, не частично, не заобиколно, направо, директно. Благодаря ти за това. Моля те, Господи, нека никой от нас да не отпада от твоето царство. Нека твоето царство да е най-скъпото за нас. Да сме наистина блаженни, седящи на трапезата. Да сме от тия, които са поканени и ние сме откликнали на твоята покана. Осъзнавайки своята нещета и своята огромна нужда от тебе и от твоята трапеза. Благодаря ти в името на Исус. Амин.